Здравейте хора и добре дошли в Queen's Game Zone. Днес ще играем Minecraft Lucky Block. Не съм играл Minecraft от половин година, честно да се каже. Затова днеска ще пием Queen's Aloe Capina. Какво пише за днеска? Мирът започва с усмивка. Какъв мир? Каква е усмивка? Сега ще ги пръстим на Lucky Block. Да се пускаме в епизода. Трошете лайк бутона, ако ви харесва и искате да гледате още Minecraft. Не съм играл толкова време Minecraft. Да видим дали съм забрал Minecraft-а. Оле-ле. Това са добри инструменти. Кирки, мирки. Трябва да енчантнем тук, да вземем лудниците. Трябва да ги разцепим. Крафтинг материали. Бързо. Оп. Бумбъл. О, добре. Бронята се е броня. Йо. Ще ти разцепя. Аз съм с брат, бе, човек. Стига, бе. Стига, ме бута толкова далече. Как бута така, човек? Айде, припадай, дай си дрехите. Иска да ме бутне от мапа. Ой, кой си ти? Това е храна? Какво има? Не, върни ми го. Как искаш да ми го открадне? Видяхте ли, човек? Protection 3? Оле, те са супер тия дрехи. А каска? Няма каска Protection 3, така ли? Окей, на кой му пука? А, това не е фейк блок, нали? Това е лъки блок просто. Крила, дай ги. Добре, ако се наложат. Дай, тук следващо нещо. Диаманчета, окей. Ой, щях да умра, човек! Искам си направя каска диамантена. Мога ли да се направя? Мога, чай да взема и това само. Точно, той ми е приятел, здравей! Не, не ми е приятел! От това ще трябва да си направим хляб, защото нямам никакъв хляб. Ето ли какво ще е добре? Ще е добре. Добре, е това нещо. Кой, това ще гръмне! 8 човека остават. Не, бе, какво стана, бе? Не, бе, човек! Това беше тая дупка там, бе! Не, бе, братко мой, бе! Каква беше тая дупка, бе? Ей, какъв епичен рън предсаках! И ще изберем time voting, daytime. Окей. Готиното на Lucky Block е, че тотално на рандом е играта и можете да сте мега силни или мега слаби. Дай дрехите, тя с protection, всичките дрехи. Както разбрахме малко по-рано днес. Компас. Оръжен ли? Какво си ти? Invisibility Wand? Dragon Breath. Добре. Dragon Breath Wand е добре. Моля да го отпаля той да го убия фактически. Храна. Хайде, дай някакви... Е, човек, дай някакви работи. Това ще гръмне сам. Дай ми някакви работи. Стрели. Окей. Тип оръжие. Не, мах се. Може да го подпаля в манячето. Що да не мога? Дай колко? Дай ги! Ай! Исках да ме убият. Исках да ме убият. Protection 2, каска. Protection 3. Оп. Котки, кучета. Чувам го. Много се тряскаме, хора. Дай! Не ме виждаш! Няма ми убиваш котката, е! Няма ми убиваш котката! Умирай! Няма ми убиваш котката! Ще ми убива котката! Котенце, добре ли си моето момиче? Добре си, нали? Нати морко, ще ядеш моето момиче? Как искаш да ме уби котката? То за къв са помисли, бе, човек? За къв са помисли, бе? Това е кая, бе, моите хора. Айде на баня! Поредния! Много добре. Сега трябват ми хубави неща. Кирка не ми трябва. О, диаманти ми трябват. Диаманти. Ще направя ново оръжие. Но диаманти ми оръжие, ако се направя. Ще съм много щастлив. Можен лък. Стреливам, имам 5 стрелба. А, това е много хубаво. Алоя с капина. Много добро. За първи път го пия алоя с капина. Харесва ми. Напишете ми в коментарите дали тези сок ще ви харесат алоя и капина. Ай, умри, бе! Още на дърво ми трябва. Още на дърво. Добре, то сгубиха. Ама аз го убих!
Аз губих, приятели. Аз губих. Аз губих. Аз. Една кирка, много кирки. Тя каква е тая? Shots up. Freeze enemies. Ти няма ми трябваш, ти няма ми трябваш, ти няма ми трябваш. Obsidian, раути, ти няма ми трябваш. Добре. Чай, че много сам прегнах, много сам прегнах. О, меч с sharpness 2, 7 и 5, 7. По-добър е от демантиня. Knockback 3, добре. Това е полезно. Те мога да ги свърля. Чай, че направо е много тегъв, когато да играеш тай. Понякога. Дай ми стрели, дай ми стрели, дай ми стрели. А, така. И какво? Двама сме едно в едно, Соня. Виждам го. Виждам те, приятелю. Виждам те, приятел. Запаля. Моля те запаля, приятелю. Вей, почти го запалих, манячето. Почти го запалих, манячето. Съпробвам да се направя сега път към него. Иде стреля. Иде стреля. Иде стреля, каза. Колко пъти ще гърмят тези стреле? Те ще свършат стрелите, човек. Те ще свършат стрелите, какво ще правиш? Като свършат стрелите, какво ще правиш, приятелю? Те да не са безкрайни. Маняк. Е, маняк. Е, лице. Е, лек. Ще ти направя главата осмоъгълна. Трябва да ми бокчета. Много добре. Хляб. 9 хляба. Айде. Има и хляба. Виждам го това маняк къде. You lose, man. You lose. Обаче то са... Нямам ли лонт за такова? Аз не знам как ще ми щупи... Обсидиана. Момчето. Добре, обсидиана не мога да го щупи. Добре съм планирал всичко. Сега обаче ми трябват малко бокове. Ще ми трябват малко бокове, така че... А те не са хубави бокове. Сняг. Давай. Някакви бокове ме дай. Някакви бокове. А така. Той няма нищо. Трябва тя да го сбия, да го прибия. Мисля, че мога да спечеля играта. Ако внимавам. Само трябва да внимавам. Добре. Ще се бим ли? Бягаш ли? Що бягаш? Айде на батко! Не съм забравил след 6 месеца на игране. GG, well played, man. Yeah, baby. А така. Айде на здраве. Хора, това е всичко за този Lucky Block епизод. Ако ви е харесал, искате още на него. Искате още Minecraft епизоди в канала на Queen's Game Zone. Напишете в коментарите. Аз бях Дидака. Благодаря и до следващото видео. Чао!